Добро утро. С силен вятър от северозапад ще продължи да нахлува по-студен въздух и в близките часове във все повече райони дъждът ще преминава в сняг. Ще се образува и снежна покривка и в Лудогорието, и по планинските проходи ще има условия за образуване на преспи и навявания. Предупреждение за опасно силен вятър е в сила в 19 области от страната. През деня валежите постепенно ще спират, като най-късно едва в края на деня в североизточните райони от страната. Ще остане ветровито с на морския бряг силен северозападен вятър. Максималните температури вече в цялата страна ще се понижат и ще са между 3 и 8 градуса, по Черноморието между 9 и 12. В планините ще продължи да вали сняг по-интензивно в Централна и Източна Стара планина. Ще се образува дебела снежна покривка и в комбинация с силния вятър ще има условия за преспи и навявания. През деня валежите и там ще отслабват и спират, а облачността ще започне да намалява. Утре ще се задържи ветровито. Температурите сутринта в много райони ще бъдат под нулата, но през деня се очаква слънчево време и затопляне. През следващите дни повишението на температурите ще продължи, но отново ще има валежи. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!